предишния епизод. Не, няма никакъв адвокат. Никой не е идвал да пита за него. Единствените му телефонни обаждания са с теб. Аз съм влюбен в нея, а не в теб. Паула и аз пак сме заедно. Така ли? Все ми едно. Не го направих с Пако. А аз, Хави, това, че съм те целунала, не означава, че сме гаджета. Искам да бъда с теб. И какво общо има това с голите снимки? Нищо не се вижда. Лусия ме остави заради теб. Когато отида в затвора, няма как да ме виждаш. Ще ми обясниш ли какво е това? Снимки? Не виждаш ли? Не. Скъсах с Хуан. Добре. Ами, огърлицата, да не би да забрави да им кажеш. Мога да кажа само, че с викове няма да постигнеш нищо. Но тя разбира само от това. Отивам да се разходя. Кристина не и се сърди. Слушай, Кристина. Може да оправиш нещата. Извикай я, поговори с нея. Кротко. Спокойно. В противен случай ще се превърне в бунтарка. И няма да може да я спреш. Добре. Паула, ела за малко. Паула, чуваш ли ме? За жалост съм се родила с уши. Кротко. Слушай, Паула, защо направи тези снимки? Искам да стана актриса. Те ще ми отворят вратите на киното. На порно киното ли? Не бъди груба. Паула, кариера не се гради, като позираш гола. Това е нещо, което със сигурност ще ти създаде проблеми. Да, човек трябва да се възползва от всяка възможност. По твое време е било различно. А, по мое време. Мислиш, че съм на столи? Така изглежда. Паула, разбирам какво чувстваш. Но сега трябва да се концентрираш върху уроците, да решиш какво ще учиш и да спреш с глупостите. Сега това, че има мечта, е глупост? Направо ме побъркваш. Давид, нищо ли няма да кажеш? Твоето призвание е музиката. Давид няма думата. Щом като само ти ще говориш, аз се махам. Дано изтърпиш монолога. Паула. Паула! На това ли му викаш спокойно? Слушай, Давид. Тези снимки не могат да се публикуват без съгласието ми. Ще се обадя по телефона. Лола Марсели, Хавиер Албала, Раул Пеня, Амая Саламанка, Мария Кастро, Марио Касас, Ароа Химено, Йон Гонсалес, Гиермо Бариентус, Йосеп Линуеса, Вирхиния Родригес и Антонио Ортелано. SMS. Искам да бъда актриса. Всички ми повярваха. Оставаше няколко сълзи да пусна. Ставам за актриса. Съжалявам, но не издържам. Добре, няма да ставам актриса. Не издържам тази ситуация. Крием се от всичко, все едно сме направили нещо лошо. Няма да е задълго. Нали реши проблема с Рики? Да. Дадох му парите от огърлицата. Изглежда, че е малко по-спокоен. Бягай, Пако идва. Бързо, бързо. Под дяволите. Какво става? Какво правиш тук? Нищо, имам среща с Паула. Скоро трябва да дойде. Добре. До после. Чао.
Няма да е задълго, а? Не трябва да се крия от никого. Най-малко от скапания ти брат. Хуан, съжалявам. Единственият начин да ме остави на мира е като го лъжа. Не, има и друг начин, Соня. Аз съм твърде стар за тези неща. Мисля, че е време да вземеш решение. За какво? Между теб и семейството ми ли ме караш да избирам? Наречи го както искаш. Помисли си. До после. Къде е баща ми? Чук-чук, може ли да вляза? Здравей, Гонсало, как си? Добре ли си? Един интелигентен разговор винаги започва така. Не ме занимавай с глупости. Не са глупости, а възпитание. Ще направиш ли нещо за баща ми или не? Разбира се, но имай търпение, знаеш, че бюрокрацията е мудно нещо. Бюрокрацията, лъжеш, Гонсало. На идиот ли ти приличам? Кажи. Знам, че ме лъжиш. И не правиш нищо за баща ми. Гонсало, използваш ме, за да шпионирам Кристина. Как можа да го кажеш? Обиждаш ме. Обиждам те, Гонсало. Фактите сами говорят. Аз свърших моята част. Откраднах памета. А ти какво си направил? Какво? Какво ти става? Не ти харесва, че разбрах ли? Виж, за памета... Все ми едно. Не ми пука за памета, разбрали? Не знам какво е имало в нея и не ме интересува. Но ще ти кажа нещо. Или ще ми докажеш, че правиш нещо за баща ми, или Кристина ще разбере, що за човек си. Какво? Направих копия на памета, Гонсало. Ако не ми помогнеш, ще я дам на Кристина. Заплашваш ли ме? Как мислиш? Едо, уверявам те, че не е добре да си играеш с мен. Ти има какво да губиш. Ще видим. Слушай, момченце, тези глупости може да минават пред твоите приятели, но мен не можеш да ме оплашиш. Не си играй с баща ми, Гонсало. Не дей. Предупредих те. We got nothing at all. You got too much. We got nothing at all. Съжалявам, не мога да дойда на концерта, ще се видим после. Лусия. Да, Оскар, кажи. Хави, ще дойдеш ли на концерта? Да, да, тръгвам, но Лусия няма да дойде. Не се притеснявай. Ще те чакам тук. А, още нещо. Тази вечер ще свирите в едно известно радио. Какво? Ще ти обясня. Но първо ела. Добре. До скоро. Приличиш на дядо. Тази работа не е за мен. Мразя я. Писна ми вече. Когато ми платят... Ще се махна от града, Соня. Заминавам на юг. Ще заминеш? Да. Ами аз? Ела с мен. А семейството ми? Ти трябва да решиш. Хайде, ела с мен. Не го мисли, ела с мен. С парите, които ще взема, ще имаме време за нас, докато намерим работа.
И къде? Не знам, това няма значение, Соня. Важното е, че ще се махнем от тук ти и аз. Докато намерим работа. Не е ли откачено да тръгнем просто така? Ами да, откачено е. Но ако не го направим сега, кога? Когато станеш на 70? Сега или никога? Сега или никога? Само ти и аз. Разбери, трябва да замина. Но няма да те притискам. Сама трябва да решиш. Аз бих искал да дойдеш. Кристина, трябва да поговорим. Добре, след малко съм свободна. Не, много е важно. За какво става дума? За Едо. По-опасен е, отколкото мислехме. Едо? За какво говориш? Оказа се, че не е бил в дома заради комар или заради нещо дребно. Едо е убил майка си. Какво? Не, не. Гонсало, аз прегледах досието му и там не пишеше. Не се е доказал в съда. Виж това. Предумишлено убийство. Не може да бъде. Не, не. Аз също не мога да повярвам. Освен това познавам баща му. Кристина, съжалявам, че те накарах да го вземеш при себе си. Ако мислиш, че трябва да се върне в дома, добре. Направи каквото искаш. Тя е грубянка, само ми заповядва. Хитлер бледнее пред нея. Според теб нормално ли е да реагира така? Не. Не знам, просто оценявам усилията, които прави да се образоваш. Това е. На нейна страна ли си? Не е така, разбирам те. Наистина. Но не знам, постави се на нейно място. А тя постави ли се на мое място? Ти също ли смяташ, че това е някакъв детски каприз? Че всичко това с призванието са глупости. Не, не го мисля, Паула. Само ти казвам, че може би това със снимките няма да ти помогне да станеш актриса. Искаш да станеш актриса? Тогава запиши курс по актьорско. Това е. Да, мислила съм да взимам уроци, но снимките не са излишни. Според мен трябва да слушаш майка си. Благодари се, че я имаш. Мъчно ти е за майка ти, нали? Да. Слушай, а тя как умря? Не обичам да говоря за това. Никога не си ми казвал. Паула, не обичам да говоря за това. Добре. Какъв възел. Покажи ми снимките, не успях да ги видя. Да, разбира се. Защо? Хави. Извинявай за таникията. Няма нищо, но беше страхотно, Лусия. Имах да свърша една работа и... И говорих... Няма да повярваш. Имаме концерт. До вечера. Какво? А най-хубавото е, че ще го излъчват по радиото. Сериозно? Да, това е нашата възможност. Представи си! SMS. SMS. Знаеш ли колко хора ще ни чуят? Страхотно е. Страхотно. Слушай, какво щеше да ми казваш? А, нищо. Тази вечер може да се пробвам да пея в по-нисък регистър. Добре, хайде да празнуваме. SMS. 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 Какво толкова важно искаше да ми кажеш? Хуан ми предложи да заминем заедно. Къде е? Всичко е затворено. Не, не на почивка. Иска да живеем заедно. Какво говориш? Този тип се е побъркал. Да, и аз това му казах. Лута, ако си мисли, че ще тръгнеш с него. Всъщност не съм му казала не. Още обмислям. Но, Соня, как така обмисляш? Ще избягаш ли? Ами родителите ти? Слушай, от тях и от Пако ми дойде до гуша. По цял ден ме следят. Не мога повече. И на мен ми писна от майка ми. Но ако избягаш, ще им се сипеш живота, Соня. Това е само един импулс. Защото в момента се чувстваш потисната. Но после ще съжаляваш.
Да, но аз обичам Хуан, а тук не мога да бъда с него. И това е вярно. Не знам, много съм объркана. Добре го обмисли. Каквото и да направиш, аз ще те подкрепя. Баща ми има една къща в планината. Ако искаш, ще ти дам ключовете. Наистина ли? Здравей. Едо, свърши ли с училището? Да, но отивам на репетиция с групата. Почакай. Може ли да поговорим? Разбира се. Аз разбрах за майка ти. Какво за майка ми? Не знам, ти ми кажи. Какво е станало? Как е умряла? Едо, трябва да знам. Не искам да говоря за това. Защо не искаш да ми кажеш? Защото. Няма ли друга причина? Само от това ли измисли? Моля. Едо, мислех, че си имаме доверие. Явно не е така. Едо, много ми е трудно, но ми казаха, че ти си убил майка си. Кой ти го каза? Гонсало. Вярно ли? Разбери ме, трябва да знам какъв човек живее в къщата ми. Кристина, не съм убиец, но ако не искаш да оставам тук, не ми пука, връщам се в дома и край. Точно за това си мислех. Чудесно, чудесно. Всички са доволни. Отивам си, защото ми писна от тази гадост. Под дяволите. Значи оставаш спако, нали? Ами да, това искам. Въпреки, че е малко глупав. Малко ли? Знам, че е малко недоделан, но ме обича. Какво искате? Бисквити или шоколад? Бисквити и шоколад. А какво ще правиш с Хави? Той е най-добрият ми приятел. Нищо повече. Да, хубаво е и той да го знае. Знам, вчера исках да му кажа, но той беше толкова щастлив заради продуцента. Не исках да му развалям вечерта. Слушай, ще стане още по-зле. Така ще го нараниш повече. Кого ще нарани? Едо, Едо, мислих си сама да изпея Сбъдни мечтите си и... Не знам. Мисля, че Едо я пее много добре. Да. Да, да, имаш право. Нали, Паула? И двамата малко прекалих, но... Тогава, значи наистина ще свирим? Да, разбира се, ще го излъчат по радиото. Нямам какво да облека. Майка ми ме наказа да не излизам. Може да отида с униформата. Това е радио. Никой няма да те види. А, добре. Хуан. Здравей. Много размишлявах и... ще дойда с теб. Наистина ли? Сигурна ли си? Ако искаш, ще размишлявам още. Не, не си го и помисляй. Много, много добре. Много искам да загърбя всичко. А най-много искам да съм с теб. Паула ще ни пусне в къщата на баща си. Това няма да е проблем. Един приятел ми остави къщата си в Алмерия. Може да останем там. Може да си потъси работа. Разбира се, аз също. Всичко ще бъде чудесно, Соня. Ще бъдем само ти и аз. Брат ти. Дене ни е видял. Вдигни му и виж какво иска. Слушам те. Трябва да говоря с теб. Какво става? Сега не мога да ти кажа. Да се срещнем в парка, на ъгъла. Кога? Сега ли? Да, веднага. Ела сам. Брат ти е голям досадник. Знам. Сигурно ни е видял и пак ще мрънка. Това са глупости. Не се притеснявай. Кажи му, че сме се видели, защото е трябвало да ми дадеш нещо. Не знам. Не може да се провалим сега, нали? Да. Само ти и аз. Отивам. Отивам. Добре. Да видим какво иска.
Какво искаш? Паула, не искам да се караме. Бях малко груба, но... Не, беше много груба, мамо. Разбери, че когато говоря такива неща, го правя за твое добро. Да, знам, мамо. Но това е моят живот. Аз трябва сама да взимам решенията. И мисля, че този път сбърках. Мислиш ли, че исках да се снимам гола? Онзи фотограф ме накара. Но ти... Не се е притеснявай. На следващите снимки ще изглеждам ето така. Виж. Какво мислиш за концерта? Слушай, Едо ще бъде ли на концерта? Разбира се. Той ще пее. Защо? Нищо. Мисля, че сбърках, като го прибрах тук. Едо е малко странен, но е добро момче. Защо си казал на Кристина, че съм убил майка си? Защото е вярно. Гонсало, какво знаеш за мен? Знам, че си престъпник. А Кристина има право да знае какъв човек живее в къщата й. Не мислиш ли? Беше време да те разоблича. Какво искаш, да те убия ли? Явно няма да ти е за пръв път да убиеш някого. Нали? Предупредихте. Още веднъж. И ще й дам паметта. Едо. Не знаеш какво направи. Какво става? Имаме голям проблем. Пуснали са наркомана. Как така са го пуснали? Ей така, ако пропее с нас е свършено. Но защо са го пуснали? Защото той не е убийца. И ти го знаеш. Очевидно са подновили разследването. Слушай, ако си отвори устата... Този път загазихме. Ще влезем в затвора. Успокойте се и двамата. Да се успокоим. Какво ще правим? Нищо не можем да направим. Трябва да запазим хладнокръвие, така че успокойте се. Не се издавайте. Ясно? Гаджето ти днес има концерт, нали? Да. Тогава тръгваме. Погледни ме. Отиваме на концерта. Пием няколко бири. Всичко ще бъде наред. Спокойно. Ще измислим нещо. Трябва да изпия един валиум. Нервна ли си? Малко, а ти? Изгризах си ногтите. Спокойно. Спокойно, със сигурност ще дойде. Ще му звънна. Не вдига. Винаги идва с закъснение. Прави се на голяма звезда. Ще му звънна, за да го пришпоря. Слушай, като свършим, можем да го отпразнуваме. Разбира се. Искаш ли да отидем на вечеря? Не, по-добре да сме с тях. Ще бъде невъзпитано. Все пак е първият ни концерт. Нали? Здравейте, приятели. Съжалявам, че закъснях. Добре. Мислехме, че само Лусия ще пее. Ами, мисля, че ти си по-добре. Банда, хайде! Хайде, хайде! Вървете! Успех! Благодаря ви, че дойдохте. За всички вас, SMS. Следвай мечтите си. Si queda amor por recordar, habrá mil noches para soñar. Un día azul, una verdad, volar tan alto para escapar. La libertad nos despertó a vivir. Que la más tiro, comprueba ya que sin temor no hay.
Малко тишина, приятели! Това беше всичко! Моля, аплодирайте! SMS! Какво правиш, Пако? Как какво правя? Нещо си се надул. Не може да се качваш, слез. Спокойно, дойдох да целу на гаджето си. Да, сигурно. Иска ти се. Лусия, той каза, че си му гадже. Да. Да, какво? С него съм. Хареса им. Да, направо ги разбихме. Концертът беше супер. Искам пак. Слушай, малко прекалих с онези снимки. Признавам. Да, приличаше на майка ми. Тревожа се за теб, Паула. Виждаш ли? Това е една от фразите на майка ми. Излязла си много добре. Ти си много фотогенична. Фотогенична? Това означава, че на снимки изглеждам добре, а всъщност съм грозна. Не говори глупости. Освен това, мисля, че си страшно красива. Знаеш ли какво? Какво? Какво правиш тук? Ами... Е, няма ли да ни запознаеш? Паула, това е... Летисия. Гаджето на Едо. Защо направи тези снимки? Искам да стана актриса. Те ще ми отворят вратите на киното. Имаме концерт. До вечера. Какво? А най-хубавото е, че ще го излъчат по радиото. Това е само един импулс, защото се чувстваш потисната. Но после ще съжаляваш. Направих копия на памета, Гонсало. Ако не ми помогнеш, ще я дам на Кристина. Едо е убил майка си. Гонсало, аз прегледах досието му и там не пишеше. Не се е доказало съда. Разбрах, че ти си убил майка си. Паула, това е... Летисия, гаджето на Едо.